Чакай да снимаме, дай ми микрофоня. Тръпката само в едно първенство. Бетлига дали истинска, тя не е истинска, но истинска, но да. После връща на Меси, той е защитник само на 19 години, но вече се събрал с Роналдо. Здравейте, аз съм Дайте ми микрофоня. Георгиев. Така, искам да обсъдим една много важна тема с нашите двама гости в студиото, а по-точно Давид Георгиев. Велик български футболист. Дали това е истина? И Георги Милев, златната тротинетка. И Фабио Ботната мишница. И Даниел Олигофрена. И Фабио Шматката. Мечкото. Отзад виждам директорката, малко ще трябва да намалим тона. Сега нека да обсъждаме предстоящите срещи. България-Люксембург! Дали това е истина? Няма как аз да знам, но може и да знам, ако знаех. Според вас, дами и господа, как ще завърши матча между Люксембург и Румъния. и България? Все пак България имат Симеон Гранчаров и това им носи победата. Добра прогноза. 3 на 1. 3 на 1 в редовното време. Или продълженията, дами и господа, от груповата фаза. Редовно време, защото Симеон Гранчаров ще влезе накрая. И ще вкара 3 гола, точно така. 3 гола в рамките на една минута. Нов рекорд. Вие какво ще дадете, каква прогноза? Божинов, само да кажа, победата ще победа, чакаме, че е загуба. Първи, втория, втори, третия, трети. Финал, първия печели, втория загуби, но според мен аз както обичам да казвам неща, играл съм в Италия, в много страни съм играл съм, знам партизански, сръбски, да извинявам се. Да, точно така. Ето, да говорим за България, извинявайте се от темата. Българите са добър разбор с най-класния нападател в цяла България, бих казал. Симеон Гранчаров и бил човека дав шампаните или камионите, забравих. Златна топка. Все пак се смея, но България, Симеон ще вкара 2 гола, но Люксембург си е Люксембург, как знаем, Люксембург е много добър класен отбор с много малко страна, ама нищо. Малко страна, ама че сигурно... Напомням само да вмета, че Симеон Гранчаров има червен картон, но ще влезне като смяна след 70-та минута. Това са новите правила на УЕФА, но тъй като вече Симеон Гранчаров везе златната топка, това не го притеснява. Вече бих казал, аз ако влиза ще ги бия, ама с Симеон само не може, Другите българи са инвалиди, по-големи инвалиди, не знам от кой. И по-големият инвалид без Симеон Гранчаров, разбира. Симеон Гранчаров е най-класен нападател. Като казах дав в камионите и шампуаните. Шампионска лига! Симеон Гранчаров според мен ще отиде в Реал Бернабеу. Но и дай да кажа нещо. А защо не в Манчестър и Ливърпул, дами и господа? Много интересен трансфер. Ама той ще избере Манчестър и Ливърпул. Но Симеон Гранчаров е... Всеки знае гей, но гей. Няма как да стане като гей, разбира се. Но финал, аз съм Велик Божинов, играл съм в Италия, в Англия, в Манчестър Сити с Роналдо, с Меси. С Меси съм играл, но той ми искаше фанелко с един матч да се обличам, но казах, can you give me the t-shirt? Каза на мене. Той ми казва, no. И аз ми мъдате. Яш ми газу. Аз съм Велик Божинов, чао от мен и от драги зрители на студиото на BTV Action за матча между България и Люксембург. Чао! Напомням, че матчът ще бъде от... Колко часа беше? 11:00. 9:45 часа, наистина истински спектакъл ще наблюдаваме, много важен мач за нашите групи. За българския национален отбор за Лигата на конференциите, изобщо за турнира, тъй като ако ни излеземе, ще накажем всички!